Ако пием солена вода, ние ще искаме да пием повече и повече, не осъзнавайки, че тя всъщност никога няма да утоли нашата жажда. Бягайки от Бог, следвайки нашите плътски страсти, ние почваме да си задаваме въпроси. Защо съм депресиран? Защо не съм щастлив? Защо съм под стрес? Отговор е, защото не пием живата вода, която нашия Господ и Спасител Исус Христос ни предоставя напълно безплатно. Как може да се освободим? Как може да избягаме тази бездънна яма, в която сме попаднали, когато разберем истината? А какво казва нашия Господ Исус Христос? Който чува истината, той чува гласът ми. А за да разберем истината, това означава да разберем всъщност колко сме ценни в очите на Бог. Как всички ние сме Божии деца и колко Той всъщност ни обича. А именно Неговата любов е безкрайно голяма за всички нас. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, който повярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. Осъзнавайки делото, което Той е сторил за всички нас, за да може всички ние да се спасим и всички ние да бъдем в Неговото присъствие до края на вечността, ние ще почнем да се задаваме въпроси. Какво правя тук? Защо го правя това нещо? Аз повече не искам да разочаровам Бог по този начин. И това е момента, в който нашия Господ Исус Христос ще ни даде да вкусим тази жива вода, да вкусим пълнотата, която Бог е предвидил всеки един от нас да вкуси, да усетим мира, спокойствието, да усетим колко всъщност е прекрасен живота и колко всъщност той е безмислен, ако Бог липсва в него. Пиейки тази жива вода, ние веднъж завинаги ще утолим нашата жажда и ще разберем истината. Истината, която ще ни освободи веднъж завинаги. И нейното име е Исус Христос. Бъдете благословени, приятели!